Как ще мислиш ти, че отиваш 5 сезон на хотел? Но странно, че има още такива хора и според мен отдавна трябва всички влезли да са фенове на играта. Да, мисля, че ние всички сме актьори и колективно сме се разбрали да лъжим винаги на всяка. Да, и продукцията ни каза какво да говорим. Да, и явно имаме безкрайни договори, защото го правим същото и вече години след това.